Здравейте, приятели! Днес ще снимам първи си клип на Minecraft Pocket Edition, версия 15.2. Ще изберем скин, той ще е на зомби, за да заблуждаваме зомбитата. Ще кръстим Дуни Фруни. Ето. Извинете, че не съм снимал от много време, но просто чаках джойстик за телефона, с който е много по-лесно да се играе. Сервер ще така е начало на оцеляването. Получих много оплаквания от предишната игра, която явно не ви е харесала и затова няма да снимам повече на нея. Сега обаче на Minecraft започвам епизоди. Не като уния игри ми бяха за развлечение, сега на Minecraft започвам епизоди, които ще продължат доста. Виждате тук всичко от камъни. От тук. За жалост не мога да го взема. Ето първата овца. Явно паднах в някаква каменна долина. Ще събера и храна, лава, за малко да падна в нея. Щях да умра. Въпреки че не е фатално, ако умра въобще. Ето. Нищо почти не ми даде кравата. Там има 3 овце, които ми трябват за леглото. Лошото е, че тук не мога да намеря дърва, за да се направя крафтинг тейбъл и кирки, за да събера много камъни от тук. Те ще са за къщата, която ще направя във втория епизод. Тя ще е на един етаж, но спробвам да има колкото се може повече неща, за да ви е по-интересно и на вас. 2 етажа много дълго време ще трябва да ги строя и затова не искам 2 етажа. Ето там има още една бяла, ще взема тази сивата, просто колко овце. Не очаквах, че до толкова камъни ще има много овце. Все пак на тях им трябва трева, а не камъни. Напоследък в последните пъти, когато игра тази игра, ме пуска на странни места. Миналия път ме пусна на средата на морето. Ето там гората, в която вече ще отида, за да събера дърва. Тук може да умра, ако слезна, но се слезнах безопасно. Ето, много интересна игра, много хора я снимат и според мен тази игра вече ще ви е интересна, не като предишната. Има и един друг канал, който да гледате. Те са двама, там снимат 2 човека, много верни мои приятели. Аз много ги харесвам и клиповете. Гледайте ги, абонирайте им се за каналът. Казват се More Gamers, но го пишете с лясо, защото ако го пишете отделно трудно ще го намерите. Много интересни клипове правят на Minecraft. И те също правят както мен. Просто правим различни версии. И разбира се, по-различни неща. Но и те снимат много интересни клипове, но гледайте навсякъде. Просто ако пишете клипове на Minecraft, няма да му видите краят. Цял ден да гледате. И затова по-добре гледайте техният канал, защото аз лично знам, че те са много добри хора и знаят как да се оправят с тези неща. Ето, направих си легло вече. Да преработя ли? Според мен трябва да преработя поне още 3 дърва. Ще преработя 1, 2, 3. Пръчки също ще направя. Няма да правя стотики, защото искам да направя железни. Ето виждате. Трябва ми айрон, обаче. Затова трудно ще стане. Трудно ще намеря айрон.
Не, чакайте, ще направя, айде. Ще си взема кирки колкото мога. Аз като направя много кирки, то тогава вече няма значение какви са. Ето виждате колко кирки събрах. Много. Трябва да си направи честно сега. Точно не ми трябва. Махаме сега неща, с които не ни трябва за сега. Сега ни трябват само кирки. Ето ги трите, ще съберем колкото се може повече камъни, въпреки че къщата ни ще е на един етаж. Тя ще е голяма и дълга, за да е по-интересно и на вас. Помните ли миналия клип, в който снимах с Иво? Точно той е единият от двамата, за които ви говорих за този канал. Наистина гледайте го. Пак ви казвам, много е интересен. Не изпускайте техните клипове, всичко. Абонирайте се, харесвайте го. Много са добри наистина. И сега да минем към нашата. Тук каква мина само. Вижте се откъде да започна. Гравел сега ще събера малко. Не ми трябва, но да си имам за всеки случай. Пак трябва да ида където бях при камъните, но пътя много не го знам. Но тук е много добро място за строене на къщи. Наистина трябва да го запазя. Ето камъни вече. Върнахме се на началните. Но тук не мога да ги събера, защото виждате, че има лава отдолу. И просто ако ги събера, лавата целият ще ме изгори и ще умра. Почнах да събирам. Ще събера колкото мога до през нощта, за да имам материали за къщата. Разбира се, няма да са само камъни. Ще събера още материали. И тогава ще почна да правя къщата. Някой път пак мога да снимаме с Иво, особено на Майнкрафт, защото той е експерт. Коти също, другият от канала ти. Някакъв път може да снимаме ние тримата заедно. Тъй като аз съм Дани, Иво и Коти, като се съберем ние имаме една групичка наречена Дик. И сигурно ще стане много интересен клип. Трябва да им кажа. Но те ако гледат този, ще разберат. Много ще ми са 3 стака, защото няма с какво да обзаведа къщата. И за това. Но все пак ще събера колкото мога. Виждате каква мина е тук. Наистина голям късметлия съм, където ме пуска. Оня път наистина, ако трябваше да снимам на средата на морето, просто нямаше да е много интересно. Защото нямаше да се измъкна до края на играта. Така, сега ще снимам колкото се може по-често, защото трябва да направя много епизоди. Абонирайте се. Събрах доста абонати според мен от първите 3 клипа. Малко са ми клиповете, се става все повече. Гледайте. Пушим една кирка. Докато ми свърши 4, ще събирам. Може би. Вече един стак съм събрал според мен. Ето да, един стак събрах, почвам втори. Тази къща ще е много дълга, ако съберем много камъни може и да е на 2 етажа. Защото виждате, имам доста кирки.
Трябва да се направи печка, всичко. И чест. Много неща трябва да си направя. Само се надявам играта да ви хареса, защото доста оплаквания получих. Не на коментарите, но моите приятели ми казаха, че играта не е много интересна. И затова аз реших повече да не снимам. Общо взето аз направих онзи клип, не търсех игра, исках просто да ви покажа интрото, което се някога ще го сменя, но за сега си ми харесва. Доста неща събрах, втората кирка почти ми се изчерпа, а не знам как още не е станало нощ. Много дълъг ден, сигурно е 22 юни. Или 21. Забравих кой беше най-дългия ден. Почти събрах и втори стак, а ето вече идва нощта. Тук ще преспя на това място, защото зомбите сега ще дойдат. Надявам се да няма. Даже ще си направя укрепления, ако дойдат зомбита. Все пак имам камъни. И тук. Доста им помогнах всъщност, защото им сложих. Заспах. Исках да скоча, но нищо. Как излезнах от тук, не знам. Виждате, зомбитата не са били много активни. Иначе ще има тук. Сега да си събера всичко, което ползвах през нощта. Тази кирка също ми свършва. Съжалявам, че трябваше да правя такива укрепления, но знаете как гърмят крипарите, просто можеше да ме убият, ако имаше някой наблизо. Сега събирам камъните. Ще си взема и леглото. Да го сложим горе. Ето. Продължаваме да събираме. Не трябваше да събирам градва, защото не ми трябва. Абсолютно не ми трябва. Това ще го хвърля. Ето, хвърлих го. Да събера храна, защото не е много. Ето това прасе ще ми даде храна. Ще спрям до края на клипа да правя 2 стака. Въпреки че ми става доста малко време. Защото според тази програма може само до 15 минути. Даже събирам 2 стака и ще е краят. Колкото се може по-бързо да ги събера. Ето свърши ми втората кирка. Да видим дали събрах 2 стака. Още 3 камъка и това ще е. И мисля това да е за този клип. Ако ви е харесал, абонирайте се за канала ми, харесайте го. Ще правя много други епизоди на тази игра. Другия път ще събера още 1 стак за къщата. Според мен ще ви е много интересно. И това е краят. Чао, до другия път.